Моето сникотката канара. Айде, внимание. Да не мръсна, Чакай, получи тук ми свещите. Чакай да я запали. Чакай, те даже не видяха баба ти и дядо, че гугутката. няма време, айде. Гугутката беше лапната. Чакай да... Ма тя много хубава торта, ма. Тя красива като детето, бе. Маме, Розова. розова. Какво прикажеш ти, бе? Ма вие как винаги... Ти имаш листенца и водни лили. Какво име да раздеш пак тия стопчанца? Те са едат. Не са като Вагна. Обана не са ли бяха? Чакай малко да бъде баба. Айде, духай, силно. Силно. Надолу, дядо, надолу. Помогни, бе. Ай, с мама. Помогни. Айде, ще духаме ли заедно? Тя се Я да видим. О, тя ешка в Айде, голям пламък стана. после ще сложим фойерверките на Я ешка в голям пламък стана. Айде. Айде с 3, 4. Доближи се, айде. Браво!